малки и големи, рунтави и вчесани, кротки и превъзбудени. Всички кучета са добре дошли на новата площадка в Южния парк. Мястото за нейното изграждане е предоставено с любезното съдействие на столичната община. В София предстои да бъдат открити още 6 такива оазиса за кучета, като този в Южния парк. Също с районните кметове водиме разговори за създаване на определени алеи, където също да могат да се разхожат домашни любимци. Просто целта ни е да отделиме домашните любимци от местата, където има повече присъствие на деца, за да избегнем рискове. Новата площадка разполага с голямо обособено пространство и с множество уреди за тренировка на кучета. Това, което ние винаги сме искали, да накараме хората малко да водят по-активен начин на живот, съответно на своя домашен любимец, защото много изследвания показват, че голяма част, това, което показва след 40% от домашните любимци са с нормално тегло, нещо, което не се осъзнава, нали, от голяма част от хората, за съжаление. Това е много хубаво място, защото е оградено. Кучетата могат да се разхождат спокойно, няма къде да избягат, няма къде да изчезнат. И има, както виждате, има достатъчно много уреди, които те да ползват и да упражняват активности. Десетки собственици на четириноги се стекоха към новата площадка. Те признаха, че подобни пространства са необходимост, особено в големите градове. Все пак кучето иска да си потича на свобода. Хора, които живеят в София и повече в центъра на София, нямат възможност да го пускат наляво и дясно. Все пак по закон то трябва да е с наморник, с каишка, което очевидно при моето куче не се случва. Но използвам момента тук да го пусна да потича и мисля, че е крайно необходимо. Така и майките с деца, велосипедистите и въобще всички хора ще бъдат по-спокойни. Трябва да има повече кучешки поляни, защото наистина има хора, които се страхуват от кучетата и така хем те са пуснати на свобода, хем другите се разхождат на спокойствие. Пък ще научат някой нов номер, така че е полезно. До 2 месеца подобни площадки за кучета ще бъдат открити и в морските градове Варна и Бургас.